Връщаме се няколко минути малко по-късно. Може би... Ето да видим колко е часа в момента. 6. Мисля, че се вижда добре. Отново да покажем серийните номера. Както виждате, машините работят. И това, което искам да ви покажа, е колко всъщност е удобно с въпросното Raspberry Pi. В момента, както виждате, машините все още работят. Влизаме в софтуера, проверяваме ги, същите работят. Ето вече показват по 14 МГц. Ето по 14 МГц приемат шерове. Това, което искам да ви покажа в момента, колко елементарно е цялата процедура. Изключва се захранването. Изключва се другото захранване. След което влизаме в софтуера. Това, което забравих да ви покажа, за да се види, че наистина са изключени и не се намират в софтуера. Рефрешваме го и сега ще видите, че всъщност няма открити майнери. Естествено, тук би трябвало във всеки един момент вече да отчете, че не работят. Единия вече го учил, че не е открит и не работи. След малко би трябвало да се рефрешне, ето и втория не работи. Това, което отново правиме. Момент. Малко неудобно да се работи с една ръка. Така. Връзваме. Светят. Пускаме ги. Машините са включени. Това все още показва, че не работи. Тук вече са открити. Както казахме, когато се работи софтуера, след като се включат, дава се стоп, сейф и рестарт, да се види, че започва да майнва. На втората машинка също се дава стоп. След това се дава сейф и рестарт. Променя се малко звука на машините за секунда, ако чувате. След което отиваме на статус и ги проследяваме. Започнали се да приемат шерове. Изчакваме да мине известен период от време, за да видите, когато започват тези цифри, стойности да се променят. Ето втората машина. Също я чакаме всеки един момент да започне да си променя стойностите. Проверяваме тук какво показва сайта. Както казах, трябва да минат 5 до 10 минутки, за да започнат машините да работят. Така. Ето вече първата машина започна да отчита. Проверяваме втората машина. Тя също започна да отчита. Така. Както виждате, едната вече е засече. Очакваме всеки момент. Ето и втората машина започна да я отчита. Това, което трябва да направим, е да изчакаме до 10 на минутки. Така, това е от мене. Хубав ден и довиждане!